Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в моята кухня, където днес ще охайна нещо много вкусно и лесно за приготвяне. Става дума за снежанки. Това, с което започваме, част от брашното, го слагам, посолявам и поръсвам с бакпулвер. С вилицата хубаво обърквам всичко това, за да направим бързите питки снежанки. Ето тук сега посолявам, отново разбърквам брашното и правя кладенче. В това кладенче ще сложа кисело мляко, яйце, олио. Хубаво ги смесвам и като ги смеся хубаво, мога да премина към оформянето на тестото, замесването. Едно яйче е достатъчно към киселото мляко. Сега, докато разбивам с вилицата, сипвам олио и ето така постепенно замесвам. Киселото мляко и яйцето поемат сместа. Остана сега и последната част от олиото. И преди да замеся тестото, ето така, докато е все още под формата на някаква гъста кашичка, слагам сиренето, защото то трябва да е част от тестото. Продължавам с объркването и сега вече започвам замесването и си прибавям още брашънце. Целта ми е да се получат едни меки питки, да са лепкави. Следователно гребвам от брашното, поръсвам и замесвам. Ето, тестото, пак казвам, трябва да е по-скоро лепкаво, отколкото твърдо. Не за друго, за да станат пухкави снежанките. Така че на този етап приключвам. Замесването е кратко, не се слага вода. Течността в киселото мляко е достатъчна за замесването на тесто. Ето така, сега набрашнявам плота и оформям въпросното рулце. С огрипката отрязвам еднакви парченца. Ето така оформям питчици. Хубаво е да се сплескат, да станат точно като кюфтенца за скара. Снежанки, бързи питки. Необходими продукти: 3 чайни чаши брашно, 2 чайни лъжички бакпулвер, 1 чайна лъжичка сол, 1 яйце, 1 чайна чаша кисело мляко, 2/3 чайна чаша олио или 100 мл. 100 грама сирене. Начин на приготвяне: 2/3 от брашното се пресява и се слага в купа. Поръсва се с бакпулвер и се разбърква. Посолява се и отново се размесва. Прави се кладенче и в него се слага кисело мляко и яйце. И разбърквайки с вилица се налива олио. Настъргва се на едро ренде сирене и се умесва меко тесто, като се прибавя останалото брашно. Готовото тесто се оформя на роло и се реже на малки парчета. Оформят се питки, леко се сплескват и се редят в тавичка. Питките се пекат в предварително затоплена фурна на 200 градуса за 20-25 минути.